Казвам се Румяна, от България съм, живея в Амстердам и дойдох тук за стомашен ръкав. Преди да дойда тук, проверих в Холандия каква е цената на такава операция и излиза някъде около 6-7 хиляди евро. Проверих тук, оказа се много по-изгодно. Разбира се, затова дойдох тук. Операцията мина... Аз даже не разбрах, че са ми правили операция. На втория ден ме изписаха. На третия ден вече ходих до морето, на плаж. Не съм се къпала, разбира се, но погазих. Разходих се из града и се чувствах много добре. Тъй като имах проблеми с зъбите, хората от Мурсанита ми казаха, че могат да ми помогнат и за това. Значи за тази една седмица, която съм тук, имам стомашен ръкав, имам и нови зъби. Хората са страхотни. Мога да кажа, че дойдох като клиент, а си тръгвам като приятел.